Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владимир Георгиев се интересува от начина, по който се формира означението на автомобилите на Мерцедес във Формула 1 до настоящия момент с W, с W. Дали това е свързано с някаква историческа връзка в миналото? Има и серийни автомобили 124, 204 и така нататък. Да, наистина е така. W идва от Ваген и така са били означавани автомобилите на Daimler още през 20-те години, 20 век. Така че винаги това ще бъде запазено при техните състезателни автомобили. Сега има вече AMG, F1 и така нататък. Още много допълнителни символи, които означават автомобилите, но това е запазено като една традиция при създаването на колите на Мерцедес, на Даймлер, още при така, формирането на компанията. Така че това е връзката. Няма нищо друго специално. Скудерия Ферари, Ред Бул, ясно при тях как идват означенията на автомобилите. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.